За разлика от други години, произведенията, включени в изпита, са 27, а не 97. 12-класниците отговаряха на 41 въпроса. Не беше прекалено трудно, но нито твърде лесно, така че беше супер. И мисля, че беше по-лесно от предните години. Наистина много се опростили. Някои бяха трудни, някои лесни. Справяхме се общо взето. Матурата беше доста лесна от това, което очаквахме. Притесненията бяха в повечко. Имаше някои по-трудни неща, защото има повече въпроси с отворени отговори. Всеки, който учиш, се справи, не бяха толкова трудни нещата. Споменът, скръп и утеха върху тази тема в елегията «Аз искам да те помня все така» на Димчо Дебелянов разсъждаваха зрелостниците, които избраха да пишат интерпретативно съчинение. Втората възможност беше есе с заглавие «Тежестта на думите». Ти какво избра? На Димчо Дебелянов. Аз искам да помня все така, просто много ми харесва творбата му. Реших да напиша есе, понеже свободната тема беше доста по-разкрепостена. Литературно интерпретативно съчинение има повече изискване. Есето е по-свободно. Всеки може да, така по, да си разгърне въображението и да мисли. За мен е по-лесно да пиша есе по житейски проблем и да развивам тези, отколкото анализиране на произведение. Максималният брой точки от матурата е 100. За оценка 3 са нужни 30 точки. За колко се оценяш днес? Ами надявам се поне 5. Ние се борим за тройка, ние за кой знае колко. Справих се изключително добре, бях подготвена, чакаме отговорите с нетърпение, късмет, че успех на всички. Резултатите ще бъдат обявени до 8 юни.